се от панелката и отиваме направо сред природата, където живеят част от участниците в Игри на волята. Причайки точно, буквално. Да, буквално причайки и точно от там, от изгубените си тръгна едно момиче. Сега ще видим видео с нея. Веселина се казва тя. Айде да видим видеото и след това ще коментираме. Твоето участие в Игри на волята приключи. Яд ли те, че на толкова ранен етап или предвид условията на чистилището не съжаляваш чак толкова много? Определено не очаквах да попадна на този плаж. Очаквах да остана много повече в играта, но предвид обстоятелствата, според мен, взех правилното решение да си тръгна. Твоето племе смяташе, че ти си на предела на възможностите. Така ли беше в действителност и кое ти беше най-тежко? Най-трудно ми беше студа, да прекарвам тези дълги студени нощи. За себе си и за моите цели, за моите виждания, за това, което влязох в играта. Аз реално влязох да видя как ще се справя в самите битки. И просто като видях конкуренцията, в смисъл всички бяха много силни играчи и само си представях как няма да успея да вляза, поне на ранен етап и ще трябва просто да стоя и да бездействам много дни. Твоята сестра, близначка, с която имате изключително връзка, е в Амазонките. На нея също е доста трудно на реката. Ти усещаш ли в тези моменти и на нея какво е? Предвид това, че са само жени в племето, очаквах да съм много време на реката, но знам, че тя е много силен характер и ще издържи. Имат битки, реално се махат за определен период от тази река, докато при нас ни просто се стояхме и нямахме тази възможност. Но очаквам много от нея, ще се справи и надявам се да стигне много напред. На теб кое ти беше по-трудно? Момента, в който ви разделиха в отделни отбори, да мислиш какво би се случило с нея или именно тези толкова трудни условия на чистилището? Аз не очаквах, че това е нож с две остриета, да влезе с твоята половинка. Мислиш освен за себе си, мислиш и за него. И така реално се разконцентрираш от играта. Доколко ти беше трудно и да намериш себе си сред другите участници в отбора на изгубените? Реално аз бях фокусирана върху това, че не съм в играта и изобщо не наблягах върху това да обърна внимание на другите и да осъществя комуникация, въпреки че това е игра и това е много важен елемент. При последващи такива номинации, реално трябва да си в някаква коалиция и да си близък с другите, за да не си тръгнеш. Но в моята глава беше просто или влизам в игрите, или излизам. А ето така се случи с Веселина. С нощи си тръгна, за мен абсолютно неочаквано от племето на изгубените, но пък достойно това, което казва според мен, в един момент си даваш реална сметка за себе си. Можеш ли да се справиш, не можеш ли, наценил си се и си казваш, не мога. Аз си мисля, че тя искаше да си излезе и нейните съплеменици, айде така да ги наречем, се възползваха от този факт и я номинираха. Но пък в цялата игра от вчера, серията, се видя как Валю, колкото и да не му вървяха нещата, които правеше, в един момент се оказа, че изигра старейшините, защото в един момент отиде в новото племе, където стана герой за нула време. Нали, новото племе не го познават толкова добре, не е правил неговите, както той казваше, стратегии и номера. Той се появи като герой с дъщеря си. Така че това е един много добър ход от негова страна. Ама и той много помага на тези млади хора. Те живеха... Той им помогна, той им направи огън фактически. Той им направи огън. Чуда се мъжете какво правят там на една седмица, не могат по-тарзановски да... Да, направят, да, той запали огън веднага, което даде, съвсем даде друг тласък. Момичетата, между другото, много се изкефих вчера на двете момичета, които победиха този огромен човек с най-големите крака в света. Не, едва ли не в България, той беше Николай. Сигурен. Обаче, 50 годишни. 250 килограмови момичета успяха да го надбият по категоричен, безспорен начин. Браво! А между другото, обаче имаше много грозна постъпка на Гати вчера. Сега няма да. Не. Грозна, това беше изключително обидно. Лошо и репликът, да, когато обиди Красимир Дунев и след това каза какво като е прославил и аз съм прославил. Аз точно така. Съжалявам, но това не го мисля. Не съм съгласна с теб, Юлка, не заради друго. Не съм съгласна. Да, в битка, емоция, еуфория, изтърсваш някаква щуртия. После като ти светнат лампата и ти кажат как можеш да кажеш такова нещо, кажи съжалявам. В момента
превъзбуден от играта. Разбира се, че това е човек, който заслужава само уважение. А то беше след това вече... Още по-грозно. Това е нещо, да, което дразни. Не, че в момента си казал нещо. Това камралица прояви неуважение, да, в синхрона, да, който тя ще ми говори. Да, това е игри на волята. Водещата. Все едно игри на волята е място, което аз не предразполага възпитание. За него това е представата. Каза тук кръв се лее, кръв се лее. Това е. Ако какво като е пошлавил, ако това го е казал, аз това съм го изпуснал. Каза, но, го, но, да, но по време на битката, ако щеш, имаш право на такива... Добре, да, Илка, това казахме, да, че човек може да, да изпусне, да каже нещо, което е след това беше изключително грозно, защото да, след това, да, да, можеше да, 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 да каже, да, съжалявам, в момента не мисля, да, еуфория, превъзбуден съм, казвам нещо... Не само много по-успешен от теб човек, но и по-възрастен и да се предполага да има един такъв респект. Искаме си да премахне това мъжкарско в кавички отношение, че непременно трябва да мразиш и да мачкаш опонента си. Веднага сещам за един от най-трогателните кадри в историята на спорта. Надал и Федерер, 20 години, един срещу друг, смъртни врагове на корта. Накрая седнали и Надал плаче, защото Федерер се отказва. Това не е женствено, това напротив, да, това е сила. Само да ви кажа, поглеждам в кухнята, където е много цветно, красиво изглежда всичко. Не правят турши, нищо, че така изглежда. Ще помагаме сега на родителите, които да приготвят за децата си закуски, обяди, които да изглеждат така, че да искат с удоволствие да си хапват полезни неща. Както и пък хората, които на работното си място не искат да едат това, което се продава навън, а да си приготвят домашна храна. Нали това ще правим? Да, точно това ще правим. И Галана, интересното е, че сме избрали да го правим с не много продукти, но пък да ви покажем повече рецепти. Един пример ти давам. Имаме една салата с киноа, авокадо и кращевица, останани киноа. Нея сега ще си подготвим да я превърнем в едни малки печени кюфтенци за после. Ама то пък супер! И контейнерчета симпатичнички. Ще ни разказвате след малко. Сега една реклама и продължаваме. Назад се отдръпнете, от тук се изметете, пукнете този час. Хей! Hey!